споделете източника на своето добро здраве. Дал Бог живот и здраве! Добър вечер! Днес в сутрешните часове в Североизточна България беше ясно и тихо. Температурите в Главиница и Алфатар се понижиха съответно до минус 22 градуса и 8 десети и минус 23,2. Студено беше и в Добрич минус 18, а в Силистра минус 15 градуса. И ако това не е зима, здраве му кажи! Утре ни очаква и студ и сняг. Сняг ще вали главно в Южна и Източна България. Ще духа обаче силен северен вятър и са възможни навявания. Почти без валежи ще остане само в северозападните части. В цялата страна, с изключение на Югозападна България, температурите ще са под нулата, между минус 2 и минус 9 градуса. Планините ще бъде облачно, мъгливо и ветровито. Ще вали слаб сняг. Повече ще валежат в Странджа и Сакар. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Както се вижда от спътниковите снимки, днес на Балканите беше облачно. И утре на полуострова ще остане студено, с валежи от сняг, главно в източната половина, където ще бъде и много ветровито. Над западната част от континента ясно се забелязва облачната ивица, по която и днес валя дъжд. Утре на британските острови валежите ще спрат. Над Пиренеите ще облачно, с валежи от дъжд, а на Скандинавския полуостров и Дания от сняг. Почти без валежи ще бъде над средноевропейските страни. Силен снеговалеж и ураганен вятър със скорост до 100 км в час блокираха движението в северозападен Китай. На места живачният стълб падна до минус 45 градуса и 7 десети. Хиляди хора останаха блокирани по пътищата. Студът, снегът и вятърът взеха и жертви. У нас през следващите дни ще бъде много студено, особено в Северна и Източна България. В неделя валежите ще спрат, а облаците ще намалеят. Понеделник ще бъде слънчево, но температурите ще са още по-низки. В Северна България ще паднат под минус 20 градуса. Във вторник остава студено и отново облачно. Това беше прогнозата за времето. Спокойна вечер!